Spotify не би трябвало да успее, но начинът, по който неговият основател намери първия голям инвеститор, е една от онези истории, които ви карат да вярвате, че съдбата играе роля в успеха им. Въпреки всички пречки, те успяха да стигнат до тук. Още от тийнейджърските си години Даниел Ек показва брилянтност и желание да създава нещо значимо. На 14 годишна възраст той започва да създава персонализирани уебсайтове като програмист на свободна практика. Първоначално таксува по $100 за всеки сайт, но скоро увеличава сумата на $200. Когато осъзнава, че идеята му има голям потенциал, Даниел събира група приятели от гимназията, за да работят заедно с него. Постепенно започват да таксуват по $5000 за уебсайт и стигат до около 50 000 месечно, но Даниел не се ръководи само от технологиите и програмирането. Той има още една страст – музиката. Като тийнейджър, Даниел слушал музика чрез Napster, услуга за споделяне на музика, която позволявала на потребителите да обменят песни и да изтеглят колкото пожелаят. Въпреки това, Napster бил дълбоко свързан с пиратството, което довело до закриването му. Наблюдавайки тази ситуация, Даниел решил да създаде алтернатива на Napster, която да бъде по-добра от пиратството и да предлага легално решение. Когато Даниел става на 23 години, той вече е работил в няколко IT компании и основал първия си стартъп – Advertigo, компания за онлайн реклами, която се оказва огромен успех. През 2006 година TradeDoubler, компания за дигитален маркетинг, купува Advertigo. Правехме пари, когато бяхме изключително млади и в началото не се справяхме толкова добре. Като компютърен маняк си мислех, че искам да бъда момчето, което привлича всички момичета, но с времето осъзнах, че това не съм аз, споделя Даниел. През 2006 година Даниел среща Мартин Лоренсън, тогава ръководител на TradeDoubler, и след като прекарва много време в усъвършенстване на идеята за алтернатива на Napster, двамата основават Spotify. През цялата есен обсъждахме купища идеи. Спомням си как седяхме пред моята Media HTPC машина и си мислехме колко тромаво е да се достъпва съдържание. Въпреки че технологията съществуваше поне от 2000-та година, мисля, че това е причината да се фокусираме върху идеята за Spotify, разказва Даниел. Те откриват първия си офис в Стокхолм, като някои от служителите са съученици на Даниел от колежа и бивши негови колеги. Преди да стартират прототипа и да търсят инвеститори, Даниел и Мартин Лоренсон се нуждаели от данни, но нямало начин законно да придобият толкова много музика за кратко време. Затова, въпреки че целта им била да създадат алтернатива на пиратството, се наложило временно да се възползват от нея. Те изтеглили огромен брой песни на стойност милиарди долари, включително каталози на известни изпълнители. Тази стъпка им позволила да получат нужните данни и да привлекат инвестицията, която в онзи момент дошла от Creandum. През 2003 година се ражда Creandum, компания, която подкрепя и инвестира в обещаващи и успешни стартиращи компании. От самото начало Creandum оперира в Стокхолм, Швеция, но след няколко години разширява дейността си с офиси в Лондон, Берлин и Сан-Франциско. Обикновено инвестират в проекти заедно с 4-5 други големи инвеститори. Те не влагат средства веднага. Прекарват известно време, наблюдавайки стартъпа, и след като оценят рисковете и тенденциите, правят своята инвестиция. Целият процес може да отнеме около 2-3 години. Creandum инвестира в стартъпи от широк спектър от области, от мобилни устройства до софтуер, финансови технологии и информационни технологии. През 2006 година Фредерик Касел, който по това време работел в KTH School of Technology, търсил нови възможности за инвестиции. Един ден, докато гледал видео от събитие, забелязал Андреа Сан, главен технически директор на Spotify, който правил презентация за Spotify. Въпреки че презентацията не разкрила много детайли за Spotify, проектът изглеждал завладяващ, а публиката проявила интерес. Заинтригуван, Фредерик се свързал с екипа и получил отговор, че трябва да говори с друг човек. Даниел Ек. Когато Фредерик и Даниел започват да разговарят, първото нещо, което интересува Даниел, е какво се случва в Creandum. И отговорът, който получава, му допада. Така започва връзката между Spotify и Creandum. Creandum следи развитието на Spotify в продължение на 18 месеца, изпълнени с преговори, преди да вземе решение да инвестира и да постави всичко на хартия. Първоначално идеята на Spotify изглеждала почти невъзможна за реализиране. Било е 2007 година, период на пик в пиратството и огромен успех на платформи като BitTorrent, uTorrent и LimeWire.
Много списания и вестници предричали краха на звукозаписната индустрия. Даниел разбирал, че законите, колкото и да са строги, не могат напълно да премахнат пиратството. Единственият начин да се реши проблемът бил да се създаде услуга, която е по-добра от пиратството и едновременно с това да компенсира музикалната индустрия. Това била целта на Spotify. За да успее и да се противопостави на пиратството, Spotify трябвало да бъде по-добър от другите, което означавало незабавен достъп до всяка песен в света и то безплатно. Creandum вярвали, че ако това е възможно, ще се появи нова аудитория. Фредерик бил 704-тият потребител на Spotify и когато изпробвал услугата, останал впечатлен. По време на първата му среща с Мартин и Даниел, те го помолили да избере песен, която би искал да слуша. Фредерик избрал песен на малко известна местна група – Бърква ред. И за негова изненада, техните песни били налични в Spotify и веднага започнали да се възпроизвеждат. Прекарахме безумно много време, фокусирайки се върху минималното забавяне при зареждане на песните, защото искахме да създадем усещането, че да имате цялата музика на света на вашия твърд диск, споделя Даниел. Това внимание към детайлите било ключово за успеха им. Основателите на Spotify имаха не само умението да се комплиментират взаимно, но и силата и откровеността да откажат сделки, които не смятаха за подходящи. През 18-те месеца на преговори имаше много моменти, в които категорично отказваха предложените сделки. Това доведе до необходимостта Мартин и Даниел да вземат трудни, но справедливи решения за бъдещето на компанията, като не избираха лесни пътища, а се стремиха към точно това, което желаеха. Начинът, по който Даниел и Мартин водеха бизнеса с Creandum, изглеждаше типичен за тяхната стратегия. Фредерик усещаше, че това е шанс за голяма печалба, и скоро след това сделката беше финализирана. Следващият впечатляващ момент настъпи, когато Spotify пусна първата си демонстрация за мобилни телефони. По онова време идеята за стриминг на музика на мобилно устройство се считаше за далечна мечта, особено в ерата на доминацията на Nokia. Spotify се възприемаше повече като заместител на музикалната библиотека на настолни компютри, отколкото като мобилно приложение. Въпреки това, когато Даниел Ек увери Фредерик, че мобилната версия ще има същата функционалност като настолната, това звучеше почти невероятно, но не и невъзможно. Първото мобилно приложение на Spotify беше пуснато на платформата Nokia серия 60, а Густав, ръководителят на мобилния отдел по това време, демонстрира как различни песни се предават на живо. Всички присъстващи на това събитие бяха меко казано шокирани. С времето Spotify успя да намери своя път към iPhone след създаването на App Store. Фредерик си спомня деня, когато вървял към офиса, слушайки Spotify чрез 3G на своя телефон и осъзнал, че е навлязал в съвсем нов свят. От самото си начало Spotify се позиционира в ниша, намираща се точно между две крайности – пиратството и iTunes, където песните се продаваха индивидуално на цена от $1 до $2. Когато Spotify стартира своята бета-версия, се нуждаеше от потребители, които да го тестват и да разширят обхвата му. За тази цел те се обърнаха към влиятелни блогъри в Швеция, като ги помолиха да изпробват услугата. Този ход се оказа изключително ефективен. Блогърите бяха възхитени от продукта и с готовност го промотираха, разпространявайки новината сред своите последователи. Въпреки този успешен старт, това не беше достатъчно, за да направи Spotify печеливш. Минаха години преди това да се случи. Даниел трябваше да се изправи пред предизвикателството да привлече трите големи играча в музикалната индустрия – Sony, Warner и Universal. Това не беше лесна задача, защото тези музикални гиганти не проявяваха интерес към безплатните услуги и идеята, че приходите ще идват само от реклами, им се струваше обречена на провал, особено след като вече бяха сериозно засегнати от пиратството. За да сключи сделка с тези лейбъли, Даниел трябваше да направи компромиси с някои от принципите си, най-вече с идеята за безплатна музика. Той се съгласи да въведе платена версия срещу фиксирана месечна такса. Въпреки това, дори този компромис не беше достатъчен за големите лейбъли. След месеци на изтощителни преговори, двете страни постигнаха съгласие. Уговорката включваше платена версия с месечна такса, 70% от приходите да отиват към лейбълите, както и предоставяне на 1/5 от акциите на Spotify. Накрая Spotify стартира официално през 2008 година. В последващите месеци започна процес, наречен голямото почистване, който включваше премахване на цялото съдържание, което компанията беше придобила незаконно. Това вече не беше необходимо,
тъй като Spotify разполагаше с официални каталози от големите лейбъли. С времето обаче, тези музикални гиганти продължиха да създават препятствия пред компанията. Трите големи лейбъла ставаха все по-жадни за власт и все по-недоволни от наличието на безплатна версия на Spotify. Тримата големи лейбъли започнаха да заплашват Spotify, че ще откажат лицензии, ако платформата не се съобрази с техните изисквания. Това принуди компанията да отстъпи и да ограничи функциите на безплатната версия, насърчавайки потребителите да преминат към платените услуги. Това решение беше особено разочароващо за инженерите, които се бяха посветили на разработката на платформата, както и за висшето ръководство. Нещата се влошиха още повече, когато лейбълите разбраха, че Spotify търси допълнително финансиране от инвеститори. Те настояваха за още по-голям дял от приходите, но това не се случи. До края на лятото на 2009 година, Spotify все още не беше стъпил на американския пазар, въпреки че съществуваха някои начини да бъде изтеглен от Европа. Един от тези методи използва главният изпълнителен директор на Facebook Марк Зукърбърг, който, след като получи намек от Шон Паркър, ключова фигура в Napster, сподели на страницата си, че Spotify е много добър. Паркър, който беше изиграл важна роля в Napster, сподели: Napster беше първият ми опит да създам компания и един от ранните ми опити да разработя използваем продукт. Въпреки че се гордея с влиянието, което оказахме, не съм особено горд с интерфейса, който създадохме, нито с естетиката на дизайна. Хората от Spotify надминаха продуктовото изживяване, което изградихме в Napster, по всички възможни начини. В края на есента на 2009 година песента Poker Face на Лейди Гага беше стримвана над 1 милион пъти в Spotify. Въпреки този успех, на Лейди Гага беше разочарована, когато получи чек за роялти на стойност едва $167. Това предизвика вълна от недоволство сред артистите, на което Spotify отговори, че не те, а споразуменията с звукозаписните компании, които изпълнителите са подписали, са отговорни за ниските плащания. Този случай беше само началото на дебата за това колко Spotify цени артистите и техните каталози. Въпреки критиките, музикалната индустрия се оценява на около $69 милиарда и има потенциал да нарасне до 100 или дори 200 милиарда в бъдеще. През март 2010 година Даниел Ек присъства на фестивала South by Southwest, където сподели очакванията си за пускането на Spotify в САЩ до края на годината. Това изказване разочарова публиката, чието очаквания явно не съвпадаха с тези срокове. По-късно същата пролет Spotify пусна музикален мениджър за настолни компютри, който директно ги превърна в конкурент на iTunes. В края на годината платформата се интегрира с Shazam, което позволи на потребителите да добавят разпознатите от Shazam песни директно в Spotify. В началото на 2011 година Адел отказа да пусне албума си 21 в Spotify, тъй като не искаше да ограничи достъпа до него само за тези, които могат да плащат. Въпреки това, през март същата година, Даниел Ек обяви, че Spotify вече има 1 милион абонати. Пускането на Spotify в САЩ беше трудно предизвикателство, но те успяха да го постигнат с правилната стратегия, включваща партньорства с големи марки като Chevrolet, Coca-Cola, Motorola, Reebok и Sprite. Spotify използва същата стратегия, която беше успешна в Европа с малките блогове, за да привлече интереса на огромните корпорации в Америка. Те показваха реклами на своя продукт в безплатната версия на Spotify, включващи партньори, които раздаваха ексклузивни покани на своите аудитории. Този подход предизвика значителен шум и подготви почвата за успешното стартиране на Spotify в САЩ. През юни 2011 година след като Даниел Ек прогнозира, че Spotify ще стартира в края на 2010 година, платформата най-накрая беше пусната в САЩ. Закъснението се дължеше на множество усложнения, свързани с преговорите с трите големи музикални лейбъла. Основните проблеми бяха свързани с бизнес модела на Spotify и ниския процент на реализация на абонати, който по това време беше около 7%. Лейбълите искаха този процент да бъде между 15 и 20%, преди да подкрепят стартирането на платформата в САЩ. Въпреки че големите музикални компании не бяха против Spotify, те искаха гаранции, че платформата ще бъде достатъчно доходоносна. Те настояваха за модел само с платен абонамент за американския пазар. Подход, който Apple Music възприе 4 години по-късно. Тези трудни преговори забавиха стартирането на Spotify,
но в крайна сметка компанията успя да постигне споразумение и да се утвърди на американския пазар. През следващото десетилетие стримингът се утвърди като доминиращ източник на приходи за музикалната индустрия, представляващ 65% от всички източници на приходи. Spotify, като лидер на световния пазар за стриминг платформи, играе ключова роля в тази трансформация. С най-много платени абонати и потребители, Spotify се утвърди като основен играч в индустрията. Creandum, които бяха сред ранните инвеститори в Spotify, продадоха своя дял в компанията години преди 2023 година, но техният принос към развитието на платформата остави трайно въздействие. Мисията на Spotify е да отключи потенциала на човешката креативност, като предоставя възможност на милиони творци да живеят от своето изкуство и на милиарди фенове да се наслаждават на музика. Въпреки че има много дебати относно справедливостта на заплащането от Spotify, голяма част от тези спорове са извън контрола на компанията. Spotify е принуден да предоставя 70% от приходите си на звукозаписните компании, което е резултат от трудните преговори и договорите с звукозаписните гиганти. Въпреки тези предизвикателства, платформата е помогнала на хиляди, дори десетки хиляди независими артисти да печелят прехраната си чрез музика. Това е значително постижение, което показва как Spotify успя да промени музикалната индустрия, давайки възможност на ново поколение творци да се издържат, създавайки изкуство. Това беше историята на Spotify. Как една иновационна идея успя да преобърне музикалната индустрия и да промени начина, по който се наслаждаваме на музика. От началните трудности до глобалния успех, Spotify продължава да бъде лидер в света на стриминга и да предоставя на милиони хора възможността да откриват нова музика всеки ден. Ако ви хареса това видео и искате да видите още подобни съдържания, не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете лайк бутона и да споделите видеото с приятелите си. Вашата подкрепа е важна за мен и ми помага да създавам още интересни и вдъхновяващи видеа. Довиждане!